И сега ще ви покажа какво е да правиш нещо и каква е наградата. Вълчи дол, това са хората на Даниел Славов Дънката и какъв беше той? Николай Черпански. Това са бандити от класа. Даниел Славов Дънката, топ контрабандист. Иван Иванов Пилето, митничар, който осигурил възможност на топ контрабандиста да вкарва всякакви мизерии в България и да не плаща данъци. Нали знаете контрабандата? Няма мита, няма нищо. Освен негативните неща, ощетява бюджета. Даниел Славов Дънката милиардер с къща в Швейцария. Дубай има на различни места. Къща в Швейцария. Там си е швейцарски гражданин също. Ето ги хората, мафиоти, варненски, и те ме демнат, всички ме чакат. Какво правят тези хора? Отиват да плашат населението на изборите за кмет октомври 2023 година. Ние отиваме и се изправяме в Вълчи дол срещу тях, помагаме на този кмет да стане кмет. В момента кмета, това, което прави, отива да извозва хора с автобуси на събития на Румен Радев. И аз искам да ви попитам. Що Румен Радев не отидоха да му помогнат? Кой ще отиде после да помогне на терен? То от дистанция. Лесно е да кажем, че ще го направим. Кой е човека, който ще го направи? Обаче другото, което е по-важно. Кой е в листата номер 4? Във Варненската листа на Румен Радев, искам да видите колко преференции ще вземе и как ще влязат. Или същите тези хора, които бяха срещу този кмет, сега са заедно с кмета и заедно с новото управление, които ще отидат да оправят България. И добре, как вярвате? Как ще оправим България, ако Даниел Славов Дънката после си има пак същата власт, защото той пак е с властта? Според вас как ще стане оправяне? По никакъв начин.